Една важна общинска и транспортна тема от София. Нови мерки срещу такситата Копърки. От днес цветни ленти на летище София ще помагат на пътниците да не попаднат на недобросъвестни превозвачи. Ще намали ли това случаите на излъгани с нереално високи сметки за такси? Провериха Ивомира Пехливанова и Михаил Кръстев. How much? 18, 68. Господари на ефира показаха как таксита с тройни тарифи мамят пристигащите на летище София. Каква бележка ли? Каква е тази бележка? Как каква? Бележка. Е, нямаш ли касов бон? Не. Лицензът на некоректните превозвачи беше отнет. Проблемът обаче остана. Затова от днес на летището е поставена нова маркировка в помощ на гражданите. Пътеките са не само с различен цвят, но и с различно графично изображение, съответстващо на определеното транспортно средство. Следвате синята пътека, ако искате да хванете метрото. Червената ще ви отведе до автобусната спирка, а жълтата – до такситата. Тоест при тази визуализация гражданите директно да се насочат към таксиметровите стоянки, с които ние имаме договор. Силно се надявам, че ще има ефект. Малко е странно. Ами ако има много пътници, няма да се видят къде са. Марио се връща на родна земя за първи път след 10 години в чужбина. Първото му впечатление е именно от новата маркировка. Сега идвам през Филаделфия, Париж, никъде нямаш такива ленти. В зоологическите градини има такива стъпки на хипопотами и разни, на други животни да те водят към клетките. Коректните таксиметрови шофьори не разчитат, че жълтата лента ще ги спаси от колегите им, взимащи тройно. Не мога да бъда доволен. Казах ви, че не съм доволен. Те са си пак вътре всичките. Влезте вътре и вижте къде са. Повечето хора въобще не гледат, че има нормални таксита. Те си излизат пред другата врата и пред другите коли. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.